Сендо – клинична точност у дома. Защо се доверявате на апарат за кръвно налягане Сендо? Точен е. Лесен е за употреба. Винаги мога да разчитам на него. Сендо Advance 3 е дигитален апарат за кръвно налягане, клинично валидиран от Европейската асоциация по хипертония. С патентованата HIRA технология той не само измерва точно вашето кръвно налягане, но и отчита и анализира аритмията. Сендо Advance 3 има 5 години гаранция. Идва с безплатна доставка. Сендо – клинична точност у дома.